Здравейте и добре дошли в WebSeller Guru. Днес ще ви запознаем как да работите с контролния панел, как да си поръчате софтуера, как да си добавите продукти от Amazon, съответно да ги вържете с eBay. Значи, за да поръчате или за да ползвате контролния панел, съответно трябва да се регистрирате. Въвеждате си юзернейм, съответно имейл, в това поле записвате потребителското име на човек, който ви е поканил, преглеждате общите условия, проверявате дали са съгласни с тях, след което ако са съгласни, I agree in Singapore. След което просто влизате с въпросния потребител. Това е контролния панел на софтуера. Имате възможност да разгледате Amazon, eBay, да изберете план, съответно. Значи, за да започнете, първо трябва да си харесате план. Имате възможност ето безплатен, който е за 10 продукта на месец. Активираме го. Съответно показва, че е активиран. След което трябва да вържем Amazon API аккаунт, чрез който ще взимаме цените на продуктите. Тук съответно се записват API Key, Secret Access Key и Account ID. А в нашата Help секция може да намерите информация точно как да направите това. Съответно отварям този линк. Така, съответно сега ще създам нов аккаунт. Значение. Съответно не отново. Някаква парола. Така. Няма да запазваме. Така. Съответно тук ви пита компания name, няма никакво значение. Само това е важно. Апликация за проверка на цените. Съгласявате с общите условия. Избирате Manage Account. Също като туториал. Следвате си до ASA Security конзола. И съответно така, след това влизаме във въпросния акаунт. И ето тук Access Key, Create New Access Key, Show. Съответно това ни трябва. И това. Close. Account Identification.
съответно Submit. Вече имате акаунт. Сега, тук може да добавяте продукти. По принцип от Amazon, които искате да следите само с платна функция. Съответно слагате ASIN и избирате от кой магазин искате да го добавите. Софтуера извлича името, което може да бъде сменяно, цената и дали да го запази в акаунта ви, съответно правим yes и така нататък. Но в този момент това не е необходимо все още, тъй като трябва да вържим eBay акаунт. Както виждате, няма такъв. Връзването на eBay акаунт става изключително лесно, просто нов акаунт. Софтуера ни пренасочва в eBay, където напитат дали сме съгласни. Ето, дали сте съгласни да използвате WebSeller Guru и така нататък. Съответно съгласявате се и акаунта ви е добавен. За менежиране, след това отидете на менежиране на продуктите и си добавяте вашите продукти. Пак ви пита кой акаунт, от кой магазин. Както виждате, софтуера работи с абсолютно всички магазини на eBay, в конкретния случай USA пазара и съответно импорт. Тъй като нямаме дублиращи се записи, това е когато вече ползвате софтуера и искате да обновите само съществуващите и така нататък. Това ще е в следващите видеа. Добавихме 10 продукта. Този акаунт е създаден за тестване само. Примерно, ето един продукт. Сега, за да добавите съответно цена и как да работи този продукт, изберете New. Тук ви пита кой продукт от Amazon да добавите. Ние не сме го добавили още. Така, съответно добавяме си продукта, избираме от кой магазин е. Link продукт, значи той ни казва, че няма такъв продукт, съответно да го добавим. Добавяме продукт ID, избираме магазина. Ето, продукт се добавя, цена, правим. Искаме да се съхрани в нашия акаунт. Вече може да се върнем тук и да го добавим. Пак New, Amazon.com, линква на продукта. Сега тук идва вече веселата част на софтуера. Както виждате, Amazon продукт, името и цената, eBay, името и цената в момента в eBay и нашата прословута формула за калкулация на цена. A плюс B плюс C плюс D и съответно общото плюс O. Това всъщност е това. Цената на Amazon не може да бъде променена, но B, Amazon таксата по дефолт е 4%, вие може да сложите 8 или 18 или 1% или 0%, съответно ако продавате в UK, където няма такса, ние предпоръчваме да се държите на около 1% за UK, все пак това си е част от печалбата ви, но това е вече ваша работа. Съответно за USA пазара задавате 8%, вашия профит. Тук може да сложите 15% примерно или съответно някаква сума, която искате да е твърда за продукта без значение промяната на цената му, примерно $2. Другите такси, това е PayPal плюс eBay и така нататък, те са във формулата D. Значи 17% обикновено се изчислява на база, че таксата в общата на PayPal и eBay е 14%. Тоест 17% от малката сума е 14% от голямата. И вече другото, което е важно е, когато продукта е out of stock, тук задавате с колко процента цената да се повиши в eBay. Това се прави с цел да се запази информацията на листинга, т.е. да не бъде еднак и съответно предпазва от това клиента да го купи. При следваща проверка, ако продукта вече си е в сток наличен, съответно тези 200% биват махнати или 500 или 1500, все едно. И така.
Съответно, тук има една опция, която ние въведохме, която е много интересна. Да третирате продукти, които не са Prime, като out of stock. Тоест, ако продавате продукт, който е под $35 и който го продавате, нали, с free shipping с Prime, т.е. ако продуктът е излезне от Prime, за да не го продадете и, нали, да трябва да платите доставка, да се третира като все едно е out of stock. Съответно, като се върне да се продава от Amazon, продукта ще бъде с нормална цена. Тази опция е много интересна, но трябва да се внимава с нея все пак, нали, тъй като тя дига цената, когато продукта не е out of stock, не е Prime. Съответно може да я маркирате и тук отдолу тези цифрички са колко ще струва когато е сток, колко ще струва когато е out of stock и какъв ви е профит. Готиното е, че ако промениме, тук профита ви е $2, защото сте задали 2. Ако сложим 20%, в реално време сумите се променят, така може да видите какъв профит сте задали за дадения продукт. Съответно, по този начин, нали, си правите някаква сметка, какво ще спечелите, не вие да си ги смятате. След това, нали, задали сме 20%, така всичко точно, натискате Save, вече продукта ви е в базата данни и ще бъде следен от нашата система и цената му ще бъде обновявана на всеки 2 часа. Така може да направите за другите продукти. Тук се вижда кои продукти са вече линкнати, съответно кога са добавени и така. Това е общо взето как да вържете продукти, прави се и за останалите. Тук от премиум вече според плана, който желаете, нали, колкото продукти искате да бъдат следени автоматично, се избирате. Ако искате да ползвате само функционалността на Amazon, то тогава премиум функциите не са ви необходими. Така или иначе софтуера следи цените в Amazon и изпраща имейл. Error log, това показва дали е имал някакви грешки, когато е правена проверка за ваш продукт или когато е обновявана. От време на време е хубаво да се следи. Ето и какво ще получавате на имейла си, когато съответно WebSeller Guru ви изпраща информация за промените. Значи в този имейл всичко е зелено, т.е. това показва, че цената е обновена без проблем, eBay OK и съответно от колко към колко пари е отишла. Това е ако не е линкнат продукта само към Amazon Update. Ето ако случайно цената вече не е Prime, съответно ви информират с червен надпис, че вече не е Prime и пак цената от колко на колко е станала, eBay OK и така нататък. Това е общо взето като начало основни стъпки за WebSeller Guru. Благодаря за отделеното време и успешни продажби!